Намираме се в курорта Слънчев бряг, където се провежда състезание с джетове. Повода, който е събрал едни от най-добрите в спорта, е закриването на сезон 2015 година. Това, което обаче е изключително важно да споменем като голямо предизвикателство пред състезателите, е трасето и че повечето от отделните категории, без деца и жени, имат масови стартове. Тук при кралският клас се правят по 3 обиколки на трасето. Първите двама, които прекусят финала, се класират и за последната гонка. Има защо това да е най-очакваната категория. Толкова скорост, толкова агресия, толкова много адреналин. Дори зрителите могат да усетят ускорението. С нетърпение очакваме да разберем и кои са момчетата, които се класират за големия финал. След тези 3 тежки обиколки на трасето, за финал борба за първото място в категорията се класират Кристиян Киров и Валентин Гергов. Втория полуфинал в категория над 200 конски сили е в състав Марио Михалев, Христо Щърбанов, Габриел Талев и Йордан Николов. Първите двама от тях ще се класират за финалната гонка, където ще се борят за първото място.
До сега при трите кръга от шампионата гонките бяха за време. То определяше и крайното класиране. Този път, по повод закриването на джет сезона, организаторите решиха да направят тези масови стартове. Спрямо реакциите на публиката, явно този вид гонки много повече приковава вниманието. Вече са ясни и двамата участника в този полуфинал, които ще станат част от последната гонка, определяща първото място в категория джетове над 200 конски сили. Това са Марио Михалев и Йордан Николов. Сега те ще имат на разположение малко време, преди отново да заемат мястото си на стартовата линия. Двамата отпаднали от полуфинала при категорията сега отново са на старта. Сега те ще карат, за да се определи третото и четвърто място при джетове до 200 конски сили. Един срещу друг са Дамян Дринков и Валентин Захариев. Подобен начин на организиране на състезание до сега не бяхме проследявали, но със сигурност ще се наложи много бързо, защото има много повече динамика. В чужбина състезанията от този тип се провеждат именно така. Основно се правят масови стартове. И тъй като този спорт се наложи много бързо в нашата страна, следващата година сме сигурни, че при кръговете от шампионата емоциите ще достигнат върховата си точка.
Страхотна гонка направиха участниците, те се бориха и показаха най-доброто. За сега обаче ще запазим в тайна кой от тях успя да завоюва третото място в категорията. Това ще обявим на официалното награждаване, което ще видим малко по-късно. Дойде ред и заедно да проследим как ще премине финала за категория до 200 конски сили. Един срещу друг застават Красимир Андонов и Георги Димитров. Припомняме, че това са двамата състезатели, които се представиха най-добре при полуфиналите и благодарение на това си осигуриха място в тази гонка. Те се борят за първото място в категория Runabout до 200 конски сили. Със сигурност всяка гонка сама по себе си е уникална и адреналинова, но финалите безспорно са най-зрелищни. Ясно е как изглежда класирането, първото и второто място в категорията, но по-късно ще ви кажем кой успя да грабне победата. Достигнахме и до последния старт, който ще видим заедно. Това е големия финал на категория над 200 конски сили. След проведените два финала, първенците в тях се класираха за тази последна гонка. Конкуренцията е голяма, така че всички погледи са изцяло към трасето. При тази последна гонка отново обиколките, които трябва да се правят, са три. Конкуренцията е между известни имена в спорта. Това са Кристиян Киров, Марио Михалев и Йордан Николов.
Гледайки към водата, малко ни става тъжно, че това са последните гонки, които ще видим за сезона. Един сезон е изпълнен с много и най-различни емоции. Събития, които завладяха с адреналина си всеки докоснал се до тях. Класирането и в тази категория вече е ясно, но ще го кажем след малко, когато победителите заемат своите места. Дойде ред на първенците да заемат полагащите им се места на стълбичката. Започваме с категория Runabout деца. На трето място се нарежда Станислав Стоянов. Втората позиция е за Валери Михалев, а първото място на стълбичката заема Александър Петров. При категория Runabout жени втората позиция е за Никол Радукова, а победител е Мария Николаева. В категория джетски мъже, или известен още като прав джет, третото място заема Иван Манолов. Втората позиция е за Христо Вълков, а на почетното първо място се качва Марио Михалев. При категория Runabout до 200 конски сили, третата позиция е за Дамян Дринков, второто място е за Красмир Андонов, а на върха на стълбичката се качва Георги Димитров. При най-мощния клас на 200 конски сили на трето място остава Йордан Николов, втората позиция заема Марио Михалев, а първото място за пореден път тази година е за Кристиян Киров. Ще си поговорим с победителя в категория до 200 конски сили и как премина сезона за него. Първо, честито, първенец в категория до 200 конски сили. Как се чувстваш? Чувствам се страхотно, атмосферата е добре, колеги тук раздаваме се до край. Искам наистина да благодаря на Кристиян Киров, организатора, просто заслужава наистина много добро. Много добре, радвам се за всичко. Как се стори трасето? Трасето не беше кой знае какво, малко дълго, изморително, но който има по-голяма подготовка се справя добре. Лесно ли го запомни отстрани, погледнато изглеждаше много сложно това трасе? И не беше кой знае колко трудно, малко практика, упражнения и всичко става. Това първо състезание ли е за теб? Второ ми е, между другото. А първото как се представя тогава? Пак първо място в Приморско. Много добър старт в твоята кариера. Благодаря. С какви спомени ще изпратиш този сезон 2015, състезанията, които видяхме, на които се насладихме? Точно с това мероприятие се закрива и сезона. С слънчевите и усмихнати дни, всичко беше много хубаво, много се радвам, че участвах. И още веднъж благодаря на Кристиян Киров за всичко. Ето и какво обобщението на една от младите надежди на спорта за сезона и от сега ли очаква следващия. Алекс, за пореден път честито, отново първо място. Как се стори трасето днес? Много беше дълго, беше 2 км, особено тези обиколките с правия джет бяха много изморителни. С какви спомени ще изпратиш този сезон 2015? Всички състезания ти се представя много добре, все първи места. Този сезон ще го запомня с много добро чувство. Ще ти липсва ли? Определено ще ми липсва, до година пак. Така е, до година пак, като за финал на сезон 2015, доволен ли си? Доволен съм, може и по-добре да се представя, но
се задоволя с това, което съм. Ще тренираш ли за следващия сезон? Определено ще тренирам. И още по-добри резултати вече. Да, и при мъжете трябва да поставям добри резултати. Време да си поговорим и с най-малкия участник в състезанията през сезона и да разберем дали е доволен от карането, което направи. Ти направи отлично представяне във всяко едно състезание, в което се включи. С какви спомени ще изпратиш сезон 2015? Как беше за теб? Добре. Добре. Ще ти липсва ли? Да. А някой от кръговете беше ли ти най-любим, където имаше най-добро представяне? Кой ти беше любим на теб? Последният. Приморско? Да. Там бяха много тежки климатичните условия. Да, ама... Но направи най-доброто си каране там. Да. Там на големите вълни... Най-забавно беше, а? Да, много скачих И си покара. Да. Покарах си и спечелих. А днес хареса ли ти трасето и как покара ти по него, как се представи? Добре, на първо място, докато прочетох на медала. И съм щастлив. А за следващата година, за следващите състезания през 2016, към какво си устремен? Още по-добро каране, както това в Приморско? Да. Смяташ ли, че следващата година вече ще можеш направо да разбиеш конкуренцията? Горе-долу, да. Ще тренираш ли много? Да, аз по цял ден тренирам. И няма да се отказваш дори сега, когато стане по-хладно? Да. Значи с нетърпение очакваме твоите карания през 2016. Да. Ето как републиканският ни шампион изпраща сезон 2015 и към какво устремен за в бъдеще. За теб как премина този сезон 2015 година? Много състезания, много първи места. Нямам право да се оплача. Беше сполучлив за мен. Спечелих всички стартове, в които участвах, без изключение. И го приемам като така една лека тренировка за предстоящото световно първенство. Макар че това, което правим тук, трудно може да се нарече тренировка за това, което ме чака там. И затова сега следващите няколко месеца ще трябва да се самоподготвя. Но все пак последното състезание тук в Слънчев бряг опитахме масови стартове, което е най-важното старта в тези състезания. Получи се добре, така че приемам това състезание като наистина сериозна тренировка. Това, което ни направи страшно голямо впечатление, беше, че сега през 2015 броя на участниците беше по-голям, отколкото през 2014. Много е радващ този факт. Ние също забелязваме, че все повече нови хора се появяват на състезанията. Все пак ние го правим главно с тази цел да популяризираме този спорт, да можем да привлечем нови лица, да стане по-интересно и за нас самите. Колкото да ни е мъчно, този сезон 2015 вече приключи. Какви са амбициите за 2016? В личен план аз започвам подготовка за Тайланд световното, а пък за следващия сезон надявам се пак да има така ентусиасти и хора, които се фърлят в организацията, защото е изключително тежко без никаква подкрепа от никъде да се организират тези състезания. Надявам се това, което ти каза, че повече хора идват да състезават, да гледат тези състезания, да привлече и спонсори за следващия сезон и ще бъде по-лесно и на нас организаторите, да спрем да даваме всичко от джоба си, да има малко помощ и подкрепа от някъде. Би било супер. Предполагам, че пак ще можем да организираме 4-5 състезания със сигурност. Както организатори, участници, а също така всеки един човек, който обича морските спортове, с тъга изпраща сезон 2015 година. Но амбициите и очакванията са насочени към сезон 2016 година, защото знаем, че ще има много повече участници, много повече хора, които обичат екстремното, обичат да се състезават и най-вече обичат да се забавляват.